Здравейте, с още от деня. 2,5 милиона българи ще могат да бъдат вакцинирани срещу COVID-19, след като бъде одобрена ваксината и на AstraZeneca, се ангажира днес здравният министър. Сроковете за това все още са неясни. Нова доставка на ваксини се очаква в понеделник на 11 януари. Напрежение за недостиг има в цяла Европа. За да отговори на тези критики за малък брой доставки на ваксини, днес Брюксел удвои поръчките на Pfizer. За това как ваксините изграждат имунен отговор и за технологията, чрез които можем да избегнем вирусите, ще говорим днес. Ето кои са гостите. За имунитета и ефективността на ваксините срещу COVID-19 говори професор Мириана Мурджева от вакцинационния щаб. И още, какво ще бъде приложението на първия и най-мощен суперкомпютър в Източна Европа, който ще заработи у нас? Очаквайте Георги Робев, изпълнителен директор на Стратегически център по изкуствен интелект. Ректорът на Медицинския университет в Пловдив и член на Националния вакцинационен щаб професор Мариана Мурджева е на пряката ни линия от Пловдив. Здравейте, професор Мурджева, чуваме ли се добре? Чуваме се. Добър вечер. Вие сте имунолог. Имате ли вече своя отговор на въпроса какво става с имунните клетки на организма, когато бъде поставена ваксината срещу COVID-19? Преди да отговоря конкретно на въпроса ми, искам да цитирам една любима фраза от известния американски политик Доналд Ръмсфелд. Той е работил в екипите на двамата президенти Джордж Буш. Същия той казва, че има знайни знания и знайни незнания. Тоест има неща, които знаем, че ние знаем, но също така има и неща, които знаем, че не знаем. Така и с отговора за ваксините по отношение на имунния отговор, който те създават. Ние прогнозираме какъв ще бъде имунитета при тези ваксини, но знаем, че има и много неща, които не знаем. Не можем да кажем със сигурност каква ще бъде продължителността на имунитета и никой към настоящия момент не може да каже това, защото времето, за което бяха изпитвани ваксините, които влезоха в Европа, е твърде кратко, за да се оцени имунната реактивност. Но все пак ние сме ориентирани по това, което знаем от боледуването с COVID-19, какъв имунен отговор се образува. Това са основно антителата, но също така знаем, че има имунни клетки. Колко обаче време траят тези антитела? Какви са точно имунните клетки, които пазят така наречената имунна памет и ще бъдат ефективни за нашата защита? Това никой не може да каже към настоящия момент. Професор Мурджева, различно ли е поведението на вирусните клетки при поставяне на различните типове ваксини? Вече има ли такива изследвания? Говоря за информационната РНК и за традиционната ваксина, която предстои, може би, да бъде одобрена в България. Към настоящия момент имаме две ваксини на европейския пазар, които влизат. Първата е факт, това е ваксината на Pfizer, чакаме и ваксината на Moderna. По принцип, всяка една ваксина се характеризира с точно определен имунен отговор и този имунитет зависи от това, от какво е направена ваксината. Дали е от вирус, дали е бактерии. Ние знаем вирусите, че индуцират предимно клетъчно медиран имунен отговор, но също така и антитела. Няма големи разлики в наличието и особеностите на имунния отговор в зависимост от това с каква ваксина ще бъдем имунизирани. Конкретно срещу COVID, очакванията са ваксината да доведе до продуцирането на неутрализиращи антитела и на имунокомпетентни клетки, независимо дали тя ще бъде създадена на базата на технологията на информационната или матрична РНК, както са двете ваксини на Pfizer, BioNTech и на Moderna, или това ще бъдат ваксините, които са с рекомбинантна молекула и така наречените векторни ваксини, каквато е ваксината на AstraZeneca и руската ваксина Sputnik V. Руската ваксина обаче няма да бъде използвана в България. Става ясно, че тя трябва да бъде одобрена на европейско ниво, за да може да бъде използвана, нали така?
Точно така, ако руската страна подаде съответната документация, която бъде разгледана пред Европейската комисия за лекарствата, има шансове тя да бъде одобрена. Но за сега ние нямаме данни, че Русия ще предложи това на Европа. Ако обаче Русия предложи това на България, възможно ли е България да проведе двустранни разговори и да използва ваксината само в България? За разговорите не мога да кажа, защото това са разговори на експертно и политическо ниво, но принципно няма пречки ваксината на Русия, ако бъде одобрена от Европейската комисия по лекарствата, да бъде закупена от България и да бъде използвана. Тя е доста сходна с ваксината на AstraZeneca, която също се очаква да влезе за разглеждане в ЕМА, в Европейската комисия на лекарствата. Така че няма причини, ако тя се одобри, да не влезе в страната. Професор Мурджева, страната ни е зависима от доставките на ваксините. От друга страна, мнението на здравните експерти е, че колкото по-бързо се ваксинират българските граждани, толкова по-голям имунен отговор ще имаме и няма да могат повече хора да се заразяват с COVID-19. Но какво смятате вие? Дали ще бъде рисково, ако се поставя една доза от ваксината, от цялата пратка, след това се изчака нова пратка от ваксина, за да може да се поставя втората доза. Обсъждано ли е това в Националния ваксинационен щаб да се случи? Да, разбира се, обсъждано е. В конкретния случай ние се надбягваме с времето. Разбира се, най-добре би било, ако имаме максимално вакцинационно покритие на страната, а и не само в страната, в Европа и в света, но това едва ли ще отговори на производствените мощности на съответните компании. Да, знаем, появиха се съобщения за това, че в Англия, дори и в Германия обсъждат възможността да бъде поставена само една вакцинационна доза на населението, за да бъдат обхванати повече хора. За мен като имунолог и от гледната точка на много мои колеги, това е безумие, защото първата доза не може да гарантира онази защита, която би била необходима, за да изградим един добър имунен отговор, който да ни протектира срещу заболяването. Освен това, нека да припомня, че клиничните изпитвания и в двете компании, в BioNTech, Pfizer, както и в Moderna, са направени за две дози ваксини. Доказателствата, които имаме за ефекта на двете ваксини, вече има такива доказателства, са точно при прилагане на две дози. Рискуваме много при прилагане само на една единствена доза и след това незнайно кога да чакаме да дойде втората доза и да очакваме един сериозен имунен отговор. Аз не бих препоръчала това в никакъв случай да стане. А какво би следвало да направим и двете дози на една ваксина, за да имаме гаранция, която ни дават предишните клинични изпитвания, че имунната ни система ще развие това, което очакваме. А какво бихте казали по един друг въпрос, който става ясен от картината на заразяване в страната? Има райони като Кърджали, например, където заразяването не е толкова голямо и няма толкова голям брой заразени граждани. Могат ли да бъдат заместени някои райони, в които заразяването е по-голямо, с такива, в които е по-малко? По принцип, може ли да се промени плана за вакциниране? За сега няма изгледи плана за вакциниране да се промени, защото виждаме, че понякога динамиката на развитието на заболяването е изключително голяма. А ако днес това се случва в Кърджалия, в Пловдив, София и Варна, броя на заразените, съответно на тези, които постъпват в болници, като относителен дял е много по-голям, утре или други ден нещата могат да се променят. Разбира се, винаги е възможно да има някаква промяна в този вакцинационен план, ако епидемичната обстановка наложи това. Но за конкретния момент няма такива данни. Децата се върнаха в училище. Сега се обсъжда и по-големите ученици да се върнат и да учат присъствено. Трябва ли да се ускори вакцинирането на учителите, които са на първа линия и работят всеки ден с деца? Да, учителите са в приоритетната група, в една от приоритетните групи на вакцинационния план, така че много скоро ще започне и тяхното вакциниране. В момента се обсъжда това да стане възможно по-скоро и смятам, че това е напълно реално в края на този месец и в началото на следващия най-късно да започне това вакциниране, тъй като се знае, че очакваме още дози от ваксината на Pfizer-BioNTech, а най-вероятно и на Moderna скоро ще пристигнат такива дози. Изследвахте ли новия щам, който се появи не само в Великобритания и в други европейски и не само европейски страни? Ефективни ли са ваксините на Pfizer и на Moderna срещу него?
Този нов щам не е изненада, защото се знае за вирусите, особено за тези, които съдържат РНК, че те мутират. И това едва ли ще бъде единствената мутация, с която ще се сблъска човечеството, специално за този вирус. За грипния вирус също се знае, че дава много мутации. Дали ваксината ще бъде ефективна срещу този вирус също е въпрос, на който категоричен отговор не може да бъде даден. Но като си има предвид, че тази мутация е свързана с това, че се осигурява по-здрава връзка на самия вирус с рецепторите за нашите клетки и тази връзка най-вероятно може да бъде осуетена от сега съществуващите ваксини, не можем да бъдем песимисти и да считаме, че ваксината няма да помогне. Нуждаем се от допълнителни доказателства за това да установим дали ваксината действа и срещу новия мутант, но теоретично, повтарям, няма причини за това да се съмняваме, че ваксината няма да работи. Стана ясно, че ще правите едно много по-голямо национално проучване на ефекта от поставянето на ваксини в национален план. Кои случаи ще проследявате? Да, желанието на българските имунолози, което е споделено с Националния вакцинационен щаб, е да видим каква е ефективността на ваксините, независимо кой е техния производител, по отношение на имунната реактивност на ваксинираните. Това е абсолютно наложително да се прави във всяка страна. Това е изискване и на самия производител да се проследява имунния отговор. И ние вече имаме конкретен план как да направим това във времето, като нашето желание е да проследим както хуморалния имунитет с наличието на антитела веднага след втората ваксина, след първия месец, на шестия месец, на 12-тия месец и дори на втората година, но също така да проследим наличието на онези клетки от имунната система, които са отговорни за поддържането на нашата имунна памет и биха били ефективни, ако ние се срещнем с вируса. За да има някаква репрезентативност, някаква статистическа достоверност на направените изследвания в национален план, би следвало да бъдат минимум 1000 души включени в едно такова проучване. Това изисква огромен ресурс от хора, компетентни, каквито са имунолозите, също така лаборанти, имунологични лаборатории, с които ние разполагаме, достатъчно добри, но изисква и огромен финансов ресурс, за да бъде това изследване направено. Професор Мурджева, последен въпрос, защото времето ни изтича. Вече е ясно кои хора трябва и е наложително да избягват вакцинирането на този етап, но може ли COVID да се окаже хронично заболяване, защото 3 месеца след преболедуване някои хора продължават да имат задъхване, умора, увредени съдове? Да, напълно е възможно да се окаже така. Вече се говори за така наречения дълъг COVID-19 или лонг COVID-19. Заболяването, въпреки че организма се изчиства от вируса, продължава, тъй като се детектират оплаквания при пациентите, които се изписват от болници, остава да се долекуват вкъщи и при редица остава умората, отпадналостта, изморяемостта, болките в мускулите, понякога и в ставите или някакви сърдечни проблеми. Описани са дори случаи, при които тези оплаквания продължават до 6-тия месец. Тоест, ние можем да кажем, че заболяването при някой протича с едни трайни увреждания. За съжаление, ние не можем да ги прогнозираме и твърде малко знаем, защо при някои пациенти това се явява, при други да. Не. За това може би е важно да се вакцинират повече хора, които имат нужда от такава защита. Благодаря, професор Мариана Мурджева, за ползите и страховете при вакцинирането. Продължаваме с разговор за технологичното бъдеще, което може да ни предпази и от епидемии. Европа изпреварва Съединените щати по създаване на стартъпи, каза тази седмица в предаването ни българският еврокомисар Мария Габриел. Освен подкрепа за по-малки научни проекти, Европейският съюз има и един глобален дигитален проект, натоварен с големи научни цели. Това е идеята за няколко суперкомпютъра, свързана помежду си. За това ще говорим сега в поредица от разговори за бъдещето на Европа. Тук е Георги Робев, председател на Стратегическия център за изкуствен интелект. Здравейте и добре дошъл в нашото студио. Здравейте, госпожо Вратан.
Здравейте и на вашите зрители. Новият суперкомпютър у нас. Първата копка беше направена преди нова година на територията на София Техпарк. Разкажете ни обаче какво ще представлява той. В него са инвестирани повече от 11 милиона евро. Да, точно така. Повече от 11 милиона евро и очакваме да имаме допълнителни инвестиции, разбира се. Това е само едно начало. Какво представлява? Представлява изключително високопроизводителен комплекс от машини, които максималната им производителност възлиза на 6,6 петабайта. За вашите зрители това е 10 със 17 нули отзад. Може да си представите за какво огромно число говориме. Комплекса, разбира се, има цялата съпътстваща инфраструктура, която е необходима за да оперира. И основните цели и задачи, които са пред него, е да прехвърли фундаменталната наука в приложима индустрия. Каква е ролята на суперкомпютрите в целия свят? Сведете малко до нашия живот. Къде ще ни помогнат те? За какво ще бъдат използвани? Кои въпроси ще разрешават? Да, ние сме живи свидетели на това как нашата икономика и нашия живот от аналогов се трансформира в дигитален. И то с темпове, които до сега не са наблюдавани. Фундамента, един от фундаментите на тази трансформация от аналогов към дигитален свят са суперкомпютрите. Те засягат всеки един аспект от нашия живот, като се започне от енергетиката, мине се през медицината, през различни типове услуги, индустрията, разбира се, производството на най-различни компоненти. Тук не говорим само за производство в автомобилостроенето или в космоса и в самолетостроенето, всякакъв вид производство. Тоест, мога да обобща, че наистина засяга всеки един аспект от човешкия живот. Това, което говорихте с предишния ви гост относно ваксините и относно терапията на SARS-CoV-2, причинителя на тази пандемия, която изживяваме в момента. Всъщност, почти всяка една ваксина, която виждате, даже всяка една ваксина, която виждате в момента на пазара, тя е симулирана, тя е моделирана върху силиции, т.е. върху суперкомпютри. Няма как да си представиме съвременната медицина без наличието на високопроизводителни мощности. Това, че ваксините преминават през, как да кажем, обработката на тези суперкомпютри, означава ли, че това е отговора на въпроса защо толкова бързо света създаде ваксината за COVID-19? Да, това е един от отговорите на този въпрос. Не е еднозначен и не е единствен, разбира се. Има много други фактори, които помогнаха за това тези ваксини да излезат бързо на пазара. Но при всякакви условия тяхното синтезиране, анализа, молекулярния анализ, взаимодействието между различни компоненти, химически съединения, могат да бъдат симулирани и да знаем какъв ще бъде ефекта съответно от пускането в пазарна употреба на даден препарат, в това число ваксините, за които говорим. Докато ние си говорим, нашите зрители виждат картина на симулиране на най-различни процеси, които вие ни предоставихте. Искам и се да останем още малко в полето на ваксините, защото в България БАН разработва също българска ваксина с надеждата тя да бъде ефективна и ефикасна за лечението на COVID-19. Може ли суперкомпютъра, който се намира на територията на България, да работи по приоритетни за България проекти или неговите проекти ще бъдат само европейски и с обединените усилия на цяла Европа? А тук е важно да спомена, че суперкомпютър е, разбира се, че е съвместна инициатива, но ние го третираме като български суперкомпютър. Както и вие казахте, има още 5 тъй наречените малки машини и 3 големи в рамките на Европейския съюз. За мен това е българска машина. Тя трябва да служи на нашата индустрия, на нашата наука, в това число и за по-бързото намиране на или по-бързото така предвиждане към пазарна реализация на българска ваксина. Нашата основна цел е, освен, разбира се, да изпълняваме европейски проекти, които можем да поговорим, разбира се, малко за тях и които са в процес на изпълнение, някои от тях в повече от 10 години, да привлечеме все по-голям кръг индустриални партньори от България, които имат производство в България, които имат центрове за разработка и развитие в България. Това със сигурност е нашата крайна цел. Тоест, чрез този, за да можем да бъдем по
така да дадем повече примери. Означава ли това, че ако едно предприятие има производствена линия, която не е толкова бърза, не изпълнява толкова качествено и бързо своите доставки и проекти, чрез с помощта на суперкомпютъра може да бъде изградена такава производствена линия, че да се ускори в пъти производството в това предприятие? Да, това означава и ще ви дам конкретен пример от реалния живот. Представете си производство на прибори за хранене. Едно изключително тривиално средство и една индустрия, която е така лека промишленост, добре наложена. Когато плановете на това предприятие са те да увеличат своята конкурентоспособност и да излязат на по-голям международен пазар, има два избора. Разбира се, съобразявайки с своите партньори и колеги от Азия, които бълват такава продукция постоянно, има два избора. Единият път, по който може да се върви, е пътя на пробата и грешката. Той носи след себе си изключително много разходи, както човешки, така и капиталови. Носи една несигурност, но най-вече увеличава времето, в което може един продукт да намери пазарна реализация. Другия път е чрез средствата на съвременните информационни технологии, в това число и суперкомпютрите или високопроизводителните изчислителни мощности, в които в рамките на 2-3 дни ние можем да симулираме всички тези процеси, можем да симулираме материалите, които трябва да бъдат вложени в този крайен продукт, можем да симулираме цената, на която най-добре ние ще бъдем конкурентни на съответния пазар. Сама можете да си отговорите какъв е ефекта и за какво спестяване на ресурси време говориме. Представям си една дигитална революция, но тя е много прилича на революцията преди много години, когато човека се изправя срещу машините. Това означава, че ако се въведе тази технология в едно предприятие, голяма част от работниците ще останат излишни. Нали така? Не, не означава по никакъв начин. Това е един голям спор, една голяма тема, която върви в момента в Европа, включително в България, дали навлизането на изкуствения интелект е една дисциплина, която неминуемо минава през изчисленията на един суперкомпютър и високопроизводителен комплекс, ще отнемат нашата работа. Не, няма да отнемат нашата работа. Те ще променят обаче пазара на труда, ще го направят по-различен, ще има нужда от различни знания и умения, които в момента може би не са налични. Но при всякакви условия те няма да направят излишен човека, няма да направят излишни хората, които произвеждат. Те ще помогнат на тези хора да бъдат по-ефективни. И в този смисъл обучението, вероятно за работа и с суперкомпютъра, и с технологиите, които бъдат създавани с негова помощ, ще трябва да бъде по-различно. Как ще работят българските учени с този суперкомпютър? Ясно ли е вече? Процес на изчистване сме на концепцията, но при всякакви условия българските учени ще имат безвъзмезден достъп до машината. Както и в момента това се случва. Ние оперираме, това е третата машина на територията на България. Има още една, която в момента работи. И различни научни организации, образования от Българска академия на науките, от различни университети в страната имат достъп. Студенти и докторанти се обучават и в момента на текущата машина. Ние имаме амбицията да изградим един сериозен комплекс, обучителен, със сериозна програма. Имаме външни партньори, разбира се, най-големия суперкомпютър център в Европа, Кембридж, суперкомпютърния център, които искаме да ги привлечем в този обучителен център, така че да можем да създадем един качествено нов човешки капитал и човешки ресурс, който познава как може да работи с подобен клас машини. Това е от изключителна важност. Самата машина по себе си е нещо много хубаво, но трябва да има кой да работи върху нея. Трябва да има кой да преведе фундаменталната наука в изпълнима индустрия. И истината е, че профилът на тези хора е много специфичен, защото те, освен че трябва да разбират от информационни технологии, от програмиране, те трябва да имат определено индустриално знание в сектора, за който говорим. Ако това е металургия, енергетика или медицина, те трябва да познават този сектор. Това означава ли, че в момента правите база данни на такива хора, с които да работите за в бъдеще? Ние сме отворени към... Това е екосистема. Нека да бъдем точно. Това е екосистема от различни участници. Суперкомпютъра не е затворен, както и консорциума, който експлоатира и ще експлоатира суперкомпютъра, не е затворен. Това са отворени организации, които, както и Стратегическия център по изкуствен интелект, ние сме сдружение, в които участват най-различни компании, частни, от частния сектор.
При всякакви условия ние искаме да дадем възможност на всеки един да има достъп по определения ред. Но българските учени са с приоритет. Казвате за един съществуващ суперкомпютър в момента в България. Казвате за още 5 в Европа. Къде се намират те? Кой е български суперкомпютър? Къде работи? Да, ще започна от там, че миналата година всъщност Европейската комисия организира един отворен конкурс, на който се явиха 20, имаше 26 предложения от 14 държави. И от тези 14 държави ние се преборихме с изключително тежка процедура от 17 независими оценителя. Нашия проект беше оценен между 5-те, които трябва да бъдат финансирани. Останалите центрове се намират в Словения, която има силно развита фармацевтична индустрия. Другият център се намира в Люксембург, който ще има цели задачи, свързани с малки средни предприятия и предоставяне на изчислителни услуги към малки средни предприятия. Третият център се намира в Португалия и четвъртият център се намира в Чехия. Разбира се, петия в България. Това са 5-те малки центъра, плюс 3 големи, които са основния гръбнак на изчислителната мощ в Европа. Свързани ли са в мрежа тези компютри? Те ще бъдат свързани в мрежа, тъй като в момента се изпълнява тяхната доставка. И се надявам, че ние ще бъдем един от първите суперкомпютърни изчислителни центрове, които ще могат да излезат така в оперативен план към средата на тази година. А да, те ще бъдат свързани в мрежа. Това означава ли, че от София в друг град в Европа ще могат да се правят изпитания, данните да се получават тук, да се обработват и всичко да става в реално време? Точно така. Това означава, света вече е без граници. Когато говорим за неговата дигитална форма и битие, границите не ни интересуват. Ние сме свързани чрез високи комуникационни мрежи и независимо къде се намираме по света, можем да изпълняваме задачи и да решаваме тежки проблеми през тази свързана инфраструктура. Звучи почти фантастично, понеже инфраструктурата в България не е толкова развита, че да от всяка точка да можем да се свързваме с помощта на компютри с друга точка и да работим по начина, по който говорим сега. Възможно ли е, например, физически компютър ще се намира в София, но възможно ли е, да кажем, от Пловдив, Варна или друг по-малък град, хора да работят с този суперкомпютър без физически да се преместват в София? Да, разбира се. Точно това означава. Пак казвам, от произволна точка по света, при определени условия, чрез наличието на съответната инфраструктура за сигурност, суперкомпютъра може да бъде достъпен. При определени условия. Добре, привличане на учени на световно ниво, вероятно е следващата ви цел, с която ще разработвате суперкомпютъра в София. България повече от 10 години в лицето на Националния център по суперкомпютърни приложения и на Института по информационни и комуникационни технологии към Българска академия на науките участва в голямата европейска организация за развитие на суперкомпютри. Името на тази организация на английски е Partnership for Advanced Computing in Europe и тя обединява 26 държави, от които 24 са членки на Европейския съюз. Има два асоциирани държави, това са Турция и Израел. Основната цел и задача на тази организация, в която ние членуваме, е развитието на суперкомпютърната инфраструктура, т.е. на машините като такива, за да може Европа да се в относителна степен да се отдалечи от това, което се случва в Съединените щати, от това, което се случва в Азия, т.е. да имаме определена степен на автономност. И втората тема е свързана с това, което говорим през цялото време, приложението в индустрията. В тази организация са концентрирани най-големите научно-изследователски звена в Европа, най-големите университети, включително и частни компании от частния сектор, така че да могат да постигнат целите на организацията и целите на Европейската комисия, която си поставя ще в предишния и в сегашния програмен период. Защо казвам цялото това нещо? Казвам го, за да отговоря на въпроса ви. Всъщност ние в момента имаме достъп до най-добрите умове в Европа и колаборираме с тях, работиме с тях по различни проекти. Това няма да спре, разбира се, ще го развиеме. Основната ни цел е да създадем такъв капацитет и в България. Да можем да помогнем на българските докторанти,
на българските професори да бъдат по-добри, да бъдат по-добре въоръжени в това, което те правят, в областта, в която те работят. Последните 30 секунди на нашия разговор, как ще се отрази на икономиката на страната този суперкомпютър? Тъй като имаме 30 секунди, ще се опитам да направя най-скъсия отговор. Със сигурност положително. Създаване на човешки капацитет, който е изключително високо ценен, привличане на инвестиции и привличане на български индустриален бизнес. Мисля, че отговора идва сам. Добре, много ви благодаря за този разговор. Георги Робев, разговор за новия суперкомпютър и възможностите, които представя. Така се разделяме. Следващата седмица водещ нощ от деня е Поли Златарева. Довиждане от нашия екип.